Ние сме малка семейна фирма с дългогодишен опит, посветена на това да осигурява сигурен, бърз и надежден медицински транспорт, когато е най-необходимо. Независимо дали става дума за помощ в рамките на града или транспорт на дълги разстояния до специализирано медицинско заведение, ние сме тук за вас. Разстоянието никога не е пречка, когато става дума за вашето здраве. Открийте спокойствието си с частна линейка ВМ град Варна. Не оставяйте здравето си на случайността. Бърза медицинска реакция, надежна и готова 24 часа на седмица. Модерно медицинско оборудване. Ние сме вашият надежден партньор за медицински транспорт. Разстоянието не е пречка, когато става дума за вашето здраве. Безопасна, удобна и грижовна услуга. Разчитайте на нас за планирани болнични трансфери и медицински прегледи. Защо да изберете нас? Опитен и отговорен екип. Бързо и точно време за реакция. Подход ориентиран към пациента. Изпитайте несравнима грижа с частна линейка Варна ВМ. Вашият доверен партньор в медицинския транспорт. Телефоните за връзка са 0988 20 и 320 и 374 или 0989 2700 Вашата безопасност и благополучие днес са наши основни приоритети. Частна линейка ВМ. Варна.